Не спада нивото на битовата престъпност по селата в Силистренско. Нито действията на полицията, нито на местните власти дават какъвто и да било резултат. Колегите ни от Силистра посетиха едно от селата, където няма къща, която да не е пропищяла от навезите на злосторниците и се опитаха да разберат какво всъщност преживяват жителите му. Вижте. Наскоро двама маскирани с ръкавици нападат самотно живееща възрастна жена в тази къща в село Попина. Завързват я, малтретират я и я ограбват. При установено нарушение такова, санкциите трябва да бъдат по-жестоки. По-жестоки и тогава ще бъде предотвратено тия взломища. И не само тук в Попина, не гледаме телевизия, имам и тук. Вечер лягаме с кражби и убийства, сутрин също се повтаря кражби и убийства. Поне 200 самотни хора има в селото, ако не са и повече. Тези самотни хора как спят? След като тази нощ са влязли и са били баба, за да й вземат парите. Това може ли да е? Това е рецидив? Това в някои държави се обесват хора, според мен, за това нещо. Със сигурност. Попинци са категорични, че именно безнаказаността и леките санкции правят крадците нагли и агресивни. Въобще трябва да се пушат, те казват те, нас не плащат и пак не пушат, да си вършим работа ни както си знаем. Които и да хванат, други ще са пуснати. Поне прокуратура ще каже, че няма достатъчно доказателства. Че бабата била стара, неадекватна, някаква малумна или еди какво си. Просто ти е пълна. Сутринта го прибират, на обяд се прибират с такси и вечерта правят банкет. Пробацията това не е наказание. Това е леко подърпане на уши. Значи сте обща дума, повече да не правиш така. Това не е наказание. Според някои, освен липсата на работа, и други неща подтикват младежите към посегателства. И най-лошото, което е, минаха на наркотици. Това е най-страшното, което е. И оттам вече идват проблемите на хората. И на стари хора, и на млади хора налитат на бой, агресивността е много голяма. От областната дирекция на МВР в Силистра признават, че проблемът е много тежък и че правят всичко по силите си. Затова непрекъснато колегите са ангажирани с тъй нареченото разтегнено работно време, т.е. излизат не в светлата част на денонощието, а в тъмната част на денонощието, когато обикновено се извършват този вид престъпления. Но заявяват, че ключът за решение не е в повечето полиция, а в осъдителните присъди. Ненаказуемостта обикновено води до продължаване на тази престъпна дейност, на който е да било. Нищо конкретно не визирам, но има дела, които още текат по отношение на тези извършители. А жената, ограбена и пребита, още е в шок от случилото се и не иска близките й да я връщат в къщата й.